Мама, фани го задръжките. Има други чанти, с някой друга чанта, ако искаш. Ще пълни снеска. Ама как са пълни правда? Айде, давай, давай. Аре, няма те очи. Най-новия модел. Аре, бе, момче, айде се замръзна. Не бе. Давай, Сашо, да забута искаш. Спирим къде се направи пързалка. Давай, аз съм се пускал тия. Аз сега не ми стискам да пусна като гледам, Сашо. Снимаш ли? Да, само бахи, виж, аз ще покажа. И аз не че го само с тебе. Какво клип ли, какво правите се? Или